Его на вашите екрани известният готвач от Бачваров. 230 години стаж има. Днеска го вкарах, ако искате да знаете, в рекордите на Гинес. Спечелил сребърната купа. Златната купа. Сребърната купа? Да, вали, да комаринка. Ти пробваиш? Да, пиздо. Коментар няма ли да искате? Ами за то ска да ви кажа. То се казах ви кода преди малко. 0034 25 93. Това е фабриката, кода на фабриката с Винпромо. Това е шефа на фабриката. Той снабдява виното, той си го пие и ни повръща. А вие че си плешния, вече да... В момента се замезва с една биричка, а две май виждам пред него. Чай. Те са станали доста, май, Еми, той малко си пада шкембенци. Май му харесва, пада се по шкембенци.